B1B Action TV. Отново се включваме пряко от плажната ивица на Варненския район с Спарухово, където ще проведем и седмият двубой от третия международен турнир по плажен футбол Варна International Beach Soccer Cup 2019. На терена са двата отбора. Представителите на Молдова в екип Цвят Бордо. Домакините и шампиони на България ФК Спартак в син спортен екип. Съдини на днешната среща. Първи рефер Владимир Дашков, втори господин Хръстев, трети Стоян Димитров, Стефан Димитров ще бъде време извървач. Започваме с домакините от МФК Спартак. На вратата с номер 1 Станислав Иванов, четвърти Мартин Великов, номер 5 гръкът Константинос Папастопулос, номер 6 Станислав Джамбазов, номер 7 Павел Адамов, номер 8 капитан на отбора Калоян Цветков, 11 Илиан Илиев, 12-ти титулярния вратар Добромир Господинов, 19-ти Станислав Николов и 22-ти Иван Мартинов. Старши треньор на отбора Симеон Христов, ето и представителите на Молдова. Алексей Капсамун на вратата и капитан на отбора, 3 Григорий Кожукари, 4-ти Александър Арефиев, номер 7 Валерио Костин, номер 8 Корнелио Павалаки, номер 9 Николай Шкьопо, номер 10 Андрей Флория, номер 11 Николай Игнат, номер 13 Александро Еремие, 15 Кристиян Горжуй и 12 другия вратар Михаил Портареско, старши треньор на Молдова Арлет Василе. Традиционните поздрави за двата отбора преди началото на двобоя. Много интересен матч се очертава, уважаеми зрители, тъй като и двата отбора са с по две победи до момента и при успех на един от двата отбора с сериозни шансове за първото място. Интересна церемония тук преди малко се състоя, преди началото на двобоя. Целият щаб на Молдова, треньори, футболисти се събраха и в знак на благодарност на националния селекционер, треньор на МФК Спартак Симеон Христов, му подариха специален екип с номер 10. Явно знаят любимото число на Симеон Христов, с националната фанелка на Молдова. Подарък за доброто сътрудничество, надявам се и за бъдеще да продължи. Така че голямо признание. Това пък е радващо, че силен отбор като този на Молдова с традиции в плажния футбол ще продължи да гостува и да си помага с българските отбори. Така и трябва да бъде. Сега теглят жребия двамата капитани, Калоян Цветков и Алексей Капсамун. И разбира се, и те ще позират за обща снимка. Както ви казах, това е седмият двубой от третото издание на Преварата. Останалите три участника, единствено Селесия от Полша, който ще играе в следващия двубой тук с руския представител. Селесия е с три поражения и няма никакъв шанс за призовата тройка. Не много изгодна ситуация са и 23-годишната формация Академия Спартак Москва, които има също две поражения с Дуспи от Динамо Батуми и от МФК Спартак. Така че във временното класиране начало са, както казах, Спартак и Молдова с по две чисти победи. Следвани на трето място Динамо Батуми от Грузия, които са с две победи и една загуба, но едната от победите им е с Дуспа, така че с точка по-малко. С две поражения Академия Спартак и с три Селесия Полша. Така че наистина това като един предварителен финал може би се явява този двобой. Със сигурност двата отбора ще дадат всичко от себе си. Все още малко публика тук на плажния стадион във Варненския район на Спарухово. Всичко е готово за първия серийски сигнал. Жребия определи МФК Спартак да започне този двобой. Станислав Джамбазов с номер 6 ще, така бих казал, асистира тук на капитана Калоян Цветков, който ще има възможност да оправи първи удар по посока на вратата на Молдова. Да видим, сега очакваме първия серийски сигнал, ето го и него.
възможност за Цветков. Ще стреля ли? Не. Към Джамбазов решиха да комбинират. Не се получи. Така, кои започват като титуляри за Молдова? На вратата е, както вече казах, Алексей Капсамун, капитана на отбора, с 3. Григорий Кожукари, с номер 8. Корнелио Павалаки, 4. Александър Арефиев. И в нападение голмайстора на тима Николай Игнат. За шампиона на България на вратата титуляра Добромир Господинов с номер 12. Капитана вече разбрахте, Калоян Цветков. 4. Мартин Великов. 6. Станислав Джамбазов. И забит дълбоко пред вратата на съперника е Павел Адамов. В предишните два двоя правеше впечатление, че първенецът на България започва малко по предпазливо, умерено, и два в средата на втората част започва да методично да трупа аванс и в крайна сметка стига до успеха. Дано да повторят и този сценарий, макар че със сигурност сега съперника, срещу колко се изпрати, на най-сериозния от тези, с които играха. Господинов сега не прецени добре заставането, но все пак се измъкна като ситуация. Хвърля напред към Цветков. Той обаче загуби. Сега възможност и внимание, опасност там. Николай Игнат и много навреме излезе Добромир Господинов. Затвори ъгъла. Изобщо никакви забележки до момента към титулярния страж на шампиона на България. Умерен, обран и винаги с навременните си намеси вдъхва увереност на своите съборници, което е много важно. Сега пак възможност след този рикошет. Великов комбинира с Цветков. Опитаха технично и виждате сега как успя да се измъкне Павел Адамов между двама. Бе избутан тук с тяло, но няма съдийски сигнал. Хитро постъпи Александър Арефиев. Бързо се сменят ситуациите пред двете врати, но след тази грешка Адамов можеше и по-добре да изиграе ситуацията. Крайна сметка бе омекотен удар от Григорий Кожукари, без проблеми за Капсамун. Много хитро се измъкна тук и удар на Николай Игнат. Сега втория рефер, господин Кръстев, привика при себе си Павел Адамов и Александър Арефиев. За сблъсъка преди малко. Така трябва да бъде, респект към реферите. Не нужни емоции още в самото начало. Виждам сега и първия тайминг смяна за Молдова. Отново пълна смяна. 4-ма ще влязат. Втората им четворка. Костин, Флория, Скиопо и Еремия. Стабилен тук отново Господинов боксира с помощта на вятъра. Топката се завъртя опасно, но в крайна сметка излезе зад вратата му. Добре се справи сега, влезе току-що опитен Иван Мартинов, който прави също силен турнир. Определено откритието е Станислав Джамбазов, който сега с, би казал, прием от бойните спортове успя да изпревари буквално връхлитащия съперник. Отново коварна топка, отскочи много непредвидимо от пясъка и пъргавия Добромир Господинов с поредния, както казва колегата Шкаров, котешки рефлекс се справи. Виждаме сега, показва умение и добра игра с крака. Разиграват сега спокойно. Цветков отново към Господинов. Върнаха се към позната схема 2-2. Мартин Великов и Иван Мартинов са в предни позиции. Не успяха. Чисти там номер 4-ти Александър Арефиев. На негово място влиза Еремия. Сега добра техника Калоян Цветков, който сега отстъпва мястото си на ексцентричния Константинос Папастатополос.
който е с номер 5. Играч с огромен опит. Отново ще липсват на отбора. Мачиука, опитния румънец и голмайстора Филипов, които прозвични ангажименти и прекрасно изпълнение в Мартин Великов дига. Ето адреналина и публиката тук на крака. Аплодисменти, невероятно изпълнение на Мартин Великов. Открива резултата с страхотен шут, бомбен от над 20 метра в горния десен ъгъл. Не спасяемо, въпреки плонжа се метна Алексей Капсамун, но нямаше как, както се казва в пайжената горе, да реагира. Изключително красиво попадение на Мартин Великов, с което шампион на България повежда. Така и по-спокойно ще погледне вече. Сега възможност да отвърнат на удара. Сега да видим кой ще се възползва с номер 9, най-вероятно. Да, Николай Шкьопо. Намества си топката. Еремия ще му асистира. Пусна му назад с пета. Добре, Великов застана на пътя на топката. Отново той получава в добра позиция. Опита се да изведе Иван Мартинов. Много добре като замисъл. Малко по-силно се оказа подаването. Но виждаме хубави комбинации. Сега доста рисковано разминаха се так молдовците и леко се разконцентрирани след гола. Още едно второ попадение би било добре дошло за варненци. Да използват така временото разколебаване в опитния съперник. Папастатопол сега задържа. С Великов са в ролята на защитници. Отпред са Иван Мартинов и влезе току-що Илиан Илиев. Добър пас към Великов. Сега възможност да шутира. Добре финтира. Хубав удар. Много хитро се опита в далечния ъгъл да завърти фалцово топката. Получи се, но малко по-високо. Въпреки това, адмирации до поредна добра комбинация за МФК Спартак. С всеки изминал матч набират скоростте. Сега много коварен и силен удар на Алексей Капсамун, който също вече има попадение в противниковата врата. Застраши колегата си, но Добромир Господинов отново внимаваше и буксира сигурно. Корнерът сега е изпълнен бързо. Опита се да изненада Господинов на първа града с доста остро прострелно центриране. И отново намеса на Господинов. Андрей Флора изпълнява. Сега обаче топката така му бе малко по-силно подадена. В крайна сметка няма да стигне до морето. Вие може да се насладите на приятната гледка тук. Варненския залив. Три поредни опита. Не се отказва Андрей Флоре да обстрелва близкия гъл на Господинов. Така, уважаеми зрители на BOMB Action TV, това е седми матч, който ви предаваме на живо от този трети международен турнир по плажен футбол. Наистина един плажен уикенд за гостите на Варна. И за тези от вас, които си почиват пред телевизионните екрани, още три матча ще има. След този Силезия срещу Академия Спартак и утре в неделя от 10 и 11 часа последните две срещи от турнира, след които ще има и награждаване. Накратко ще повторя за тези от вас, които за първи път сега наблюдават плажен футбол, че вече сте забелязани, надявам се, хокейни смени. Три части по 12 минути. Правилата са що горе сходни с нормалния футбол. Разбира се, има и специфика. Вратаря няма право повече да задържа топката от 40 секунди. Също и в собствената си половина нямат право да бавят. Сега Калуян Цветков за на ножица, но много високо. Другото интересно правило е, че когато даден играч започне и се подготвя да направи задна ножица, противниковия футболист няма право по никакъв начин да го докосва или да
влияе на изпълнението. Може само да го блокира с тяло. Застанал плотно до него, но без допир. Това всичко се прави, за да има по-големи и по-зрелищни изпълнения. Отново Къп Самун напредва. Силен удар. Адамов така застана на пътя на топката. Сега Джамбазов се връща в игра на място на Илиян Илиев. Не се разбраха. Тук Ерими я хвърли. Цветков. Ето е пълната смяна сега в тима на Молдова. Отново първата четворка, която започна в бой, се връща. Не бърза Цветков. Отново към вратаря Господинов. Който сега ще опита силата на своя удар. Не му се получи. И създаде възможност тук за Кожухари да обстрелва. Така беше издал доста напред Господинов. Рисковано. Можеше да бъде прехвърлен при едно точно изпълнение. Перфектно. И двамата футболисти дигат ръка. В крайна сметка странично хвърляне в полза на молдовския тим, които са с резервенски екип Цвят Бордо. И дали ще пробва отново Къп Самун? Не. Към Кожухари. Ето, в крайна сметка след дълго разиграване сбъркаха, особено към Замун, но в крайна сметка успя и да изчисти топката далеч от своята врата. Минимална предина за българския първенец МФК Спартак срещу коравият им на Молдова. И двата отбора с по две победи до момента. Много важен стратегически матч. Друга важна част от регламента е, че при равенство в редовното време няма как да завърши така двобоя. Следва продължение по 3 минути, ако и тогава отцата продължава да е равен. Изпълнение на дуспи по 3. И ако тогава има равенство, по една дуспа до пропуск на един от двата отбора, така наречената внезапна смърт. Също регламент направен за по-голяма атрактивност. И сега много хитро изпълнение с плонж се опита Корнелио Павалак и не само се опита, ами успя и да насочи топката, но прехвърли вратата. Последни секунди на тази първа част. Много силен шут на Къп Самун и добре насочен. Ще има ли време за изпълнение на този корнер? Бърза Николай Игнат центрира и чисти Джамбазов и в този момент прозвучава последния сигнал за тази първа част, при който отборите на МФК Спартак Варна и представителите на Молдова се отеглят при резултат 1-0 за варненци след изключително красивия гол на Мартин Великов в средата на тази първа третина. 2 минути почивка следва за двата отбора и за реферите, разбира се. Начало на тази втора част. Възможност сега за Молдова да обстрелва още в първата секунда. Не се разбраха какво и пропуснаха. Добра възможност молдовците, но в крайна сметка това си е техен проблем. Изчаква сега Великов. Такива са указанията на Симеон Христов. Разиграване. Добро отиграване на Станислав Иванов. Трудно изпълнено. Красиво, много красиво. Мартин Великов от
доста високо бе. Успя да направи задна ножица, макар и да не точно. Сега след рикошета опасност. Там хвърли се добре Станислав Иванов. Бе натиснат леко от футболиста с номер 10 Андрей Флория. Прозвуча и сирийски сигнал, точно така. Макар че той бе овладял вече топката, но правилника си е правилник, трябва да се спазва. Сега със сигурност Станислав Иванов сигурно ще опита силата на своя удар. Две голови асистенции направи той в предишния двумен на Спартак. Мартин Великов отново, голмайстора до момента единствения. Стреля силно, хубав удар, но над рамките на вратата. Костин сега задържа. Много добре е пакетиран в защита. Играят варненци. Сега тук добре отскочи Костин към Флория. Добре се справи там с двама съперници. Капитан Цветков. Отлична възможност за опитния Иван Мартинов. Озигра хубава странична ножица с левия крак, но топката премина много близко до гол линията и малко повече сила и трябваше, за да се стигне до втори гол. Сега Еремия. Блокиран, успя се пак опасно да центрира и пожертвателно намеса тук на Станислав Иванов. Хвърля се напред към Мартин Великов, който обаче бързо бе застигнат от Флория. Нова пълна смяна се подготвя в молдовския тим. Много към Иван Мартинов. Добре излезе Капсамон. Усети подаването. Пресече го. Искат сега нарушение от молдовския щаб. Доста бурно обаче го поиска Алесандро Еремия. Едва ли ще остане незабелязан от реферите. Така определено териториалното надмощие, така и игровото, бих казал, е на страната на МФК Спартак. Ето и пълната смяна. Сега прекрасна възможност. Пред Мартин Великов. Видим дали ще порази за втори път вратата на Молдова. Малко зад централната линия. Заучена комбинация, може би Цветков. Точно така, тръгна Цветков напреде. Стреля по диагонала. Плътен шут, но встрани. Кожукари връща към Капсамун. Продължават да разиграват двамата. Сравнително сходна тактика и на двата състава. Търси позиция за удар. В крайна сметка успя да намери пролука. Александър Ерефиев изби Станислав Иванов. Сравнително слаба резултатност този двобой. Вече изминаха няколко минути от втората част. Все още само 1-0. Далеч по-резултатни бяха предишните срещи. Флора сега добре се устремява там под дясното крило. В крайна сметка не се получи удара и възможно за МФК Спартак. Отново Великов.
така позапали малко задните части на Григори Кожукари. Малко по-дълго се оказа тази топка за Константинос Папастатополос, който все още не е имал възможност така за по-атрактивна и ефектна изява. Отново Капсамон. Забави се и в крайна сметка с ръка ще прати топката напред към голмайстора Николай Игнат. Сега Станислав Иванов. Отново към Мартин Великов. Мисля, че го разгадаха вече този ход. Павел Адамов сега с атрактивно изпълнение покрай вратата. Опасен удар на Капсамун, на няколко пъти показа, че има добър поглед. И при първа възможност много добре насочва топката. С Павалаки. Преди малко игра с глава. И възможност сега за задна ножица. Правия и след непредвидими отскок на топката, бе принуден да буксира Капсамун. Вече в средата сме на тази втора третина. Все още само 1-0 за МФК Спартак. Преди малко тук при една от смените имах възможност неволно, разбира се, да чуя няколко реплики от Корнелио Павалаки. А знаете, че молдовците комуникират също и на руски език. Така, мога да твърдя, че го зная добре и не особено така приятни реплики бяха отправени от Корнелио Павалаки към съдийския състав. За тези от вас, които ходят по стадионите, се сещат. Все пак грозничко, но явно нервите взимат връх. Добър самостоятелен пробив сега на Папастатополос. Завършващи удар обаче не бе от най-добрите. Отново той в защита сложи главата пред много силно воле. Сега оцелено е обратен тъч. Бързо към Илян Илиев. Игра в центъра тук след няколко. Сега много опасен удар на Кожукари. Реагира Станислав Иванов. Топката мина под плонжа му и за негов късмет топна точно до градата и излезе в аут. Една от най-опасните ситуации за Молдова. За първи път в началото на двобоя виждаме и Станислав Николов с номер 9. Имаше възможност там Иван Мартинов, който се е вклинил в дълбоко, точно пред вратаря Капсамун. За части от секундата, ако се бе ориентирал по-добре, може и да нанесе удар. Сега много добра игра с тяло на Джамбазов. Добре гардира за вратаря. Илян Илиев. Хубаво видя Николов. Измъкна се, но
имаше контакт. Сега недоволството бе и от наставника на домакините Симеон Христов към реферите, които бяха близко до ситуацията. Предполагам, що не са отсъдили нищо. Всичко е било в рамките на нормалното. Отново Станислав Никол, възможно да шутира, прави го и късмет за Алексей Капсамун, че топката бе в неговия обсек. Виждам, че и слънцето така до някъде му пречи. Така, последни две минути на тази втора третина продължава, само със сигурност това се очертава да бъде най-ниско резултатният двобой до момента. Възможно сега за контра. Флория не успя да свали към Горжуи. Сега виждаме, че има и неканен гост на терена. Малко комична ситуация. Някакъв домашен любимец, явно се е заблудил. Реши да провери как е пясъка на игрището. Поразвесили малко тук трибуните и състезателите на двата отбора. В крайна сметка, стрелично хвърляне изпълнява Мартин Великов. Отново той. Виждате колко стриктно сидят, особено втория рефер, за това колко секунди държи топката в ръцете си вратаря. Бързо се освобождава и да взима решение. Сега буквално се отърва от топката Еремия. Така, много важно ще бъде от психологически аспект, ако успеят варненци да стигнат и до второ попадение в края на тази втора част. Мартин Великов с глава игра добре. Отново Капсапун. Последна минута на втората третина. Добре пресира Джамбазов. Трябва да чуем точно така. Категоричен е тук втория рефер, господин Кръстев. И сега възможност за пряк обстрел на вратата на Капсамун. И то от сравнително добра позиция. Макар и леко диагонално от вратата на Капсамун. Виждам, че Станислав Джамбазов оформя така наречената фуния, където ще сложи топката за обстрел във вратата на Капсамун. Много добра възможност. И дали ще се възползват по най-добрия начин първенците на България. Внимава Капсамун. Джамбазов. Засилва се. Много добро изпълнение. Реши този път ниско долу, но внимаваше Алексей Капсамун. Успя да избие топката. Отново господин Кръстев. Предупреждение към Джамбазов и Еремия. Успя се пак Павел Адамов да направи задна ножица, макар и в доста по-забавен и умекотен вариант, но в крайна сметка доста слаб бе удара и без проблеми за Капсамун. Последни секунди ще има ли възможност за още една атака. Тук неволен сблъсък между Папастатополос и Флория. Последна атака. Павел Адамов, затворене. Успя се пак да стреля и мисля, че това бе всичко точно така. Чуваме последния серийски сигнал за край на втората част. Изключително слаба резултатност, само един гол. МФК Спартак срещу Молдова. При положение, че предишните срещи имаше минимум по 10 гола на двобой. Тук явно тактически и стратегически е надиграването. Първата четворка на Молдова готова да започне. Капсамун, Коджукари, Павалаки,
Александър Ерефиев и голмайстора Николай Игнат, но топката с начало ще бъде за шампиона на България. Начало с капитана Цветков. На вратата се връща Добромир Господинов, 22-ри Иван Мартинов и номер 4-ти Мартин Великов, както и Константинос Папастатополос. Опитният грък започва в тази решителна трета част, която си пожелаваме да има повече попадения. Надяваме се във вратата на Молдова. Внимание сега. Папастатополос между двама ще успее ли там без задържане? Не точно, блокиран. В сандвич попадна и Господинов сега излезе. Не успя да лови в първи момент, след това се коригира грешката. Да, бе принуден тук да изчисти топката. Стража на Варненци, нямаше друг вариант пред него. Тук, да, очертанията. Малко трудно да преценим, но предполагам, че там Владимир Дашков преценява добре. За момент се засуети или се замисля дали да направи ножица Цветков. Отказа се. Сега Арефиев. Избягам от топката и видяхте какъв е резултата. Мартин Великов отново. Голмайстора единствения в този двобой. Сега доста спорно върна топката Папастатополос и създаде напрежение. Николай Игнат атакува. Александър Ерефиев отново изказва недоволство. Мисля, че тук нямат никакво основание да протестират молдовските футболисти. Имаше игра с ръка на Николай Игната. Той трябваше да вдигне ръка, за да няма такива неразбори и да си признае, но знаем какви ситуации сме гледали в другия футбол, така че нищо изненадващо и тук. Че все пак, в крайна сметка, решението е добро за българския шампион и капитана Калоян Цветков, макар и от далечна дистанция, ще има възможност много да провери рефлекса на Алексей Капсамун. Засилва се. И гредата, невероятно изпълнение. Нямаше какво да направи тук. Реагира Капсамун, но топката премина. Сега нарушение на Папастатополос. Малко по грубичко влезе и избута с тяло. Никва умисъл за гръцкия играч, но неприятно е, че позицията ще бъде добра за стрелба на молдовския голмайстор Николай Игнати. Бърза смяна при вратарите. Явно Станислав Иванов, така според Симеон Христов, е по-добрия вариант да неутрализира. Така нямат много чисти възможности молдовските футболисти. Сега това е една от тях, фронтално. Около 10-12 метра от вратата е поставена топката. Николай Игнат срещу Станислав Иванов. Отлична намеса на българския вратар и запазва вратата си суха. Много сериозен шанс пропиляха тук молдовците. Има доста време все пак до края на двобоя. Наистина ще бъде доста странно, ако приключи при този минимален резултат, но мисля, че ще видим попадение все пак. Великов сега се забави и бе изритан от Григорий Кожухари, който също недоволства от това решение. Господинов се завръща отново на вратата. Изнервени са молдовците и извършват нарушение. След това играят ролята на много учудени. И то добре играят. И това го има в играта. Да видим сега Мартин Великов, дали той ще използва поредната възможност за пряк обстрел. Макар че е доста за центъра топката. Доста голяма засилка на Великов.
опита по пясъка така плътно да евентуално някой внезапен отскок да има топката и да заблуди вратаря Капсамон. Не се получи този път. Траекторията не се промени. Сега малко разсеяна игра на Цветков. Несериозно подходи към тази топка. След това пресира плътно, което принуждава Капсамон да улови. И сега много силен шут, така бих казал. На големия пръст на Кожукари срещна дясната града на Господинов. Този път шанс за МФК Спартак. Много силен и от близка дистанция бе удара. Нямаше какво да направи Господинов, ако бе в очертанията. Така че отчитаме, може би, най-добрата възможност за молдовския тим. 9 минути до края на срещата. Неща и съмнение, че всичко ще опитат молдовските играчи, за да стигнат поне до равенството, което ще им даде шанс дали в продълженията или евентуално доспи. Не се получи тук. Добър бе замисъл с Адамов да комбинира Мартин Великов. Добре, там показа техника, финтирана няколко пъти. Продължава да демонстрира различни приеми. С течение на времето със сигурност ще се поизнервят още молдовските футболисти. Сега добре се пребори тук Мартин Великов с двама играчи на Молдова, които лежат и изкарва топката извън очертанията на терена. Отново недоволство в лагера на Молдова. Николай Игнат е на пясъка. Не виждам да има нещо сериозно. Сега е дигнат жълт картон на номер 4. Арефиев продължава. Явно наистина молдовците явно забравя, че тук доста от колегите знаят руски език, така че с тези нецензурни реплики много е лесно да се разбира какво точно казват. Не е приятно, разбира се. Изнервени са от това, че губят в резултата, но не е това начина. Сега отново Николай Игнат е на земята. За лицето се държи. Може би пясък е попаднал в очите на голмайстора на молдовския тим. Поизнерви се малко играта, тук сега се и накъса. Сега и друг футболист с номер 4 в отбора на МФК Спартак, Мартин Велико. Видяхме, че бързо се пали. И също е декориран. Така че двамата футболисти, двата отбора с по номер 4. Александър Арефиев и Мартин Велико с по жълти картони, но и двамата са на пейката, за да успокоят малко страстите. Добре прецениха и двамата треньори. И Николай Игнат сега. Излишни емоции, негативни. Все пак всички очакват тук да се получи футболен празник, а не така извлекна нервни емоции. Сега обаче трябва Владимир Господинов
Добромир Господинов, простете да се съсредоточи максимално, тъй като доста опасни удари има. Николай Игнат по земя стреля, много опасно. И първа грешка в този трети двобой на Господинов. И отбелязваме в средата на тази последна част. Николай Игнат възстановява равенството 1 на 1. Така че със сигурност ни очакват много спорвани и интересни последни минути на този двобой, който се завърва буквално в неговия край. Въпреки много ниската резултатност, само две попадения. Сметка на това пак много нерви, картони, спорове. Дали пак няма да отвърнат веднага сега на удара с удар. Сега току-що разбирам, че господин Кръстев е показал червен картон на Мартин Великов. Това е първият червен картон от началото на турнира. Току-що разбирам, че това е директен червен картон за Мартин Великов, голмайстор на МФК Спартак Варна. Има наистина възможности, но пък не може да си сдържа нервите и става лошо след това. Жалко, жалко наистина. Сега обаче да видим какво ще направи Цветков. Иван Мартинов. Трябва да се успокоят наистина. Това призовава и Симеон Христов. Отколкото виждам и наставника, този път добра намеса на Господинов. Може би подцени леко ударът на Николай Игнат, а може и топката да е отскочила така непредвидимо от пясъка. Факт е, че мина под плонжа му, успя да я докосне и макар и съвсем леко премина гол линията. В крайна сметка равенството е факт. И важно е кой сега от двата отбора ще нанесе решителния удар. Джамбазов, Цветков, Папастатополос и Мартинов за шампионите на България. Срещу тях Еремия Костин, Флория и Горжуй. И много изненада шут на Еремия. Изненада тук извежда молдовците напред. Виждате само за около минута-две. Две не особено убедителни изяви на титулярния вратар Добромир Господинов, който повтарям още веднъж до момента бе безгрешен, но тук стреля пред човек Еремия, нямаше видимост. И в близкия за него ъгъл, макар че бе точно до гредата, топката някак си успява да се промуши между него и левия страничен стълб и попадна в мрежата. Вече стават по-сериозно положението за първенеца на България. След като водеше с 1 на 0 почти пред цялото време на двобоя, последните минути буквално допусна пълен обрат. Много крехка е премината на молдовците, едва ли ще я пазят. Малко повече от 5 минути до края на този двобой. Има достатъчно време за варненци да се върнат отново в двобоя. Опита сега добре Господинов. Къпсамун. Топката излиза в аут. Отново Господинов. Папастапулос. Изнервени са играчи на двата отбора, но трябва да успокоят наистина. Малко емоциите. Иван Мартинов. Копна топката много добре за Цветков. Опита ножица, за малко не се получи. Джамбазов сега обаче бе избутан от Флория. Странично хвърляне за варненския тим. Отново Джамбазов ще изпълни. Успява Еремия да изчисти. Масирано нападение тук на МФК Спартак. Може би сега към Мартинов отново ще бъде насочена топката. Не. Джамбазов получава. Спорно върна топката. Папастопулос обаче с добра намеса. И тук отново, като че ли го понапече слънцето, Добромир Господинов. Пълна смяна
за Молдова. Сега виждам, че вече на терена се появява и Александър Ерефиев, който също получи жълт картон и бе накосан от изгонване. Рикошет, топката отново за Джамбазов. Срещу него Павлаки. Буквално се отърва от топката тук Кожукари. По всичко личи, че явно ще браня предината си молдовците. Папастотополс. Какво ще измисли сега? Връща към вратаря Господинов. Павел Адамов и Илия Илиев са в предни позиции. Пред вратаря Капсамун. Ще стреля отново. Не, не се получи този път подаването. Все по-често хора от щаба на Молдова наблюдават таймера. Явно бавно минава за тях времето, откакто поведоха в резултата. Господинов сега. Нова атака за МФК Спартак. Папастопулс. Към Цветков. Удар на Господинов. Топката рикошира, но в тялото на Адамов и излезе в аут. Сега добре се бори там гръцкият футболист в Синспортен екип към Илян Илиев. Възможно сега и за него. Напред към Адамов. Успя се пак да стигне до топката. Е насочи в аут. Тя чувам указанията да се задържа топката, колкото може повече от молдовските играчи. Това са наставленията на Арлет Василия, наставникът им. Малко повече от 2 минути до края. Трябва да хвърлят и да дадат всичко от себе си, поне да карат матча до продължение първенците на България, но... Загубените минута 2 в разправи и нагнетяване на напрежението. Явно ми се отразиха негативно. Сега отново Иван Мартинов се завръща в предни позиции, заедно с Калоян Цветков. Буквално на гол линията са се позиционирали. Може би... Джамбазов много добре насочи топката, боксира Капсамун. Джамбазов е висок, успя да спечели битката на втория етаж. Сега обаче много неточен изстрел на Иван Мартинов, избърза. Сега топката бе доста висока за Папастополус. Пропусна обаче там Кожукари, размина се тук и Николай Игнат. Доста хазартна игра в тези последни минути. Всичко или нищо. Поне така е в лагера на МФК Спартак. Господинов търси Джамбазов. Той е напред към Иван Мартинов. Успява да изчисти там Еремия. Отново Джамбазов. Рикошет. Финален штурм на шампиона на България да стигне поне до равенството. Наистина прекаляват вече с тези нецензурни реплики от молдовския тим. Не им прави чест. И сега избърза като че ли Господинов. Това бе един от последните шансове. Последни секунди на този двобой. Ще имате възможност за още една атака. Първенците на България. Николай Игнат забави максимално. Господинов най-вероятно ще изпрати топката точно така пред вратата с глава. Калоян Цветков нямаше кой обаче да изчисти. И виждате каква радост. Наистина. Само че са спечели шампионската лига в състава на Молдова. Все пак наделяха с 2-1 над шампиона на България, МФК Спартак и печелят трети пореден успех турнира. Дават много сериозна заявка за първото място в това трето издание. Първа загуба за МФК Спартак. Мисля, че нищо фатално не е станало. Все пак имат още един двубой утре с отбора на Динамо Батуми от Грузия.
и при една въртележка може да се стигне отново до краен успех. Такава седмият двубой от третия международен турнир Варна International Beach Soccer Cup 2019, който наблюдавахте пряко в ефира на B1B Action TV. Състава на Молдова победи МФК Спартак Варна с 2-1, а ние след кратко прекъсване отново ще се върнем за следващия двубой от програмата на турнира.